Здравейте, прекрасни хора! Точно преди началото на нашия наистина много специален семинар, точно в навечерието на новолуние, в Марково, съвсем близо до Пловдив, аз съм вече в нашото уютно местенце и с тези много специални инсенси, знаеш, че за мен е изключително важно преди всяко събитие, независимо дали това е йога практика, независимо дали това е семинар или ретрит, много е важно за мен да мина цялото пространство, така че да го подготвя чисто енергийно за това, което ще се случва. Така че хората, когато дойдат тук, да намерят възможно най-добрата подложка, вибрационна, в която всички заедно да се гмурнем и съответно да се насладим на едно истински прекрасно пространство. Ето това е нашата прекрасна зала. Много е красиво тук. И тази прекрасна зала очаква своите гости. Всяко едно столче ще бъде заето от много точния човек. Знаеш, че няма абсолютно нищо случайно във всички от тези неща, които правим тук. Нямам търпение да се потопим в една наистина различна вибрация, защото когато сме заедно, когато имаме много време, когато имаме възможност да навлизаме дълбоко във всяка тема, се случват наистина невероятни кликвания, буквално едни такива кликвания, които се случват вътре в нас, осъзнаваме много дълбоко всички от тези неща, за които иначе също си говорим по време на нашите лайв включвания, но така или иначе няма как да обхванем абсолютно отвсякъде, тъй като няма как да ми се задават въпроси. Аз се опитвам, доколкото е възможно, разбира се, да го направя. Тук в тази зала ще дойдат хора от 30 различни града на България, включително и от няколко държави извън страната. Така че всяко от тези 200 столчета очаква своя човек, точния човек, който да намери своето местенце и да се чувства добре. Аз, разбира се, ще се погрижа за абсолютно всичко останало, така че всички да се чувстват прекрасно. И както ние обичаме да си казваме на нашите семинари, откъдето и да е дошъл човек, с какъвто и проблем да е дошъл, с какъвто и въпрос да е дошъл, абсолютно винаги на финала всеки получава своя отговор за това, което наистина е най-ключово към актуалния момент сега. Сега ще ви покажа и мястото, където се намираме. Аз мисля, че съм го показвала. То е точно над град Пловдив. Едно прекрасно уютно хотелче. Виждаш залата колко е уютна. Едно местенце, откъдето се вижда целият град. И където има толкова хубава, спокойна енергия, че то ни дава цялата възможност, за да наистина да се потопим в една друга реалност и да направим най-доброто за себе си. Ето го. Ето това е хотелчето. Много зеленина има. Даже ето тук ме по тези алейки си правим разходки между семинарите. Както казах, тук се вижда целият град, тепетата на град Пловдив. Много ни е вълшебно и магическо тук. Много добре се чувстваме всички ние, които идваме в това пространство. Аз се връщам в залата, защото ми предстои още време, в което да мога да се погрижа за нещата, така че след мъничко, когато започнем, всичко да бъде перфектно, всеки човек да усети как се гмурка в един буквално океан от много-много високочастотни вибрации и да научи всичко това, за което е дошъл, защото на тези семинари се случват истински чудеса. Щастлива съм, че те въведох в нашата много-много уютна и приятна обстановка. Ето тук ще се случи всичко това. Сега сядам на първият ред, защото е добре да усетя и от тук какво ще се случва днес и утре,
в прекрасния град Пловдив. Както знаеш, избирам град Пловдив точно поради тази причина, защото той е почти център на България, много лесно достъпен е от абсолютно всички точки на България. Даже преди малко видях на рецепция едно невероятно червенокосо момиче, което пристигна от Варна току-що. И така, ние ще мислим за всички вас, ще ви спратим много-много хубава енергия. И наистина за всички тези, които нямаха възможност да бъдат заедно с нас, аз лично ви пожелавам един вълшебен, магичен и много дъгичен ден. И напомням на всички вас и на теб. Животът е истински прекрасен, особено когато сме заедно, особено когато обединим енергията си, особено когато обединим вибрациите си, особено когато почувстваме колко много е силен един човек сам по себе си, който е осъзнал, че може да твори своята реалност. А представи си какво се случва, когато 200 човека в една уютна зала, в едно прекрасно пространство осъзнават колко в геометрична прогресия нараства енергията ни тогава, когато сме обединени. Не случайно след тези семинари се случват чудеса, точно защото колективната енергия наистина дава една геометрична прогресия на тази висока частотност, в която ние ще пребиваваме тук няколко дни. Така че ти желая вълшебен ден, мисли за нас, ние ще мислим за всички вас, които не сте точно в момента заедно с нас, и ви изпращаме много-много хубава, ето такава пречистена магическа енергия. Вълшебен ден! До скоро! Чао-чао!